всички, аз съм Голката на 300 AT&T и сега ще ви покажа как се направите клип с почти същите ефекти като на The Power of Adobe After Effects. Значи, ето тук съм приготвил двата елемента на клипа. Ето тук фона, който видяхте, и тук грин скрина. Значи, първо се слагате, нали, фона. Продължавате го, аз съм приготвил към 3 минути и 30 секунди. Но, нали, разбира се, ще го скъса според грин скрина. Значи, добавяме и грин скрина. И сме готови, нали? Почти. С началото сме готови. И, нали, изрязваме си видеото докъдето трябва. Докъдето започва всичко, нали? Ето тук. Нека зумнем, за да ни е по-удобно. Така. Така. Значи изрязахме както си трябва клипа. Разбира се, в края имам още малко да изрязвам. Затова ще го изрежа. Значи към края, точно къде към края, сега трябва да видя. Така. Трябва доста прецизно да го направя, за да стане хубавото видео. За да стане хубаво видеото. И значи, според мен изрязах докъдето трябва. Не. Както виждате, остана малко. Много малко. Но когато зумнете камерата, всъщност е това, когато го зумнете, вижте колко много става. Така се получава. Добре. Ето тук. Нека изрежем и това. Вие можете да правите не само такива. Вие можете да използвате урока, например, за други. И така, започваме с първата стъпка. Да смалим самия динозавър, който е в филмчето, нали? Така. Готово. Сега тук сакаме на фит. Ще пусна на фол тук. Само за сега. Така. И нали слагаме го на избраното от нас място. Сега. Важната точка. Как да махнем зеленото? Значи, цъкате на ефект. Първо да цъкнем на видеото. Добре, първо цъкате на ефект. След това цъкате на Keying. И след това цъкате на Color Range. Но това не е единственото. Цъкате на Color Correction. Curves. Всъщност, Curves. Някак така се изговаря. И след това Hue and Saturation. Там, нали? Така, цъкате на това, което е най-важното. И после цъкате върху зеления цвят. Ето, зеленият цвят се махна. Но това не е единственото. Както виждате, нашия динозавър още има зелено около себе си. Затова тук давате на 200, който е максималното.
Нищо, че ви става малко прозрачен, нали, виждате, ако си го преместите и ви става както трябва. Пак се става прозрачен, но по-добре се получава. Значи сега ето тук можете малко да го осветлите. Ето така. Да вижте, доста добре се получи. Така, нека го оголемим, нали. Така. Но, нали, ако искате още да добавите нещо към вашия динозавър, просто елате на Hue Saturation, така. И това тук можете да го смените в няколко цвята. Ето тук, нали, може да си поиграете с цветовете, да изпробвате различни нюанси и там, нали, различни бои. Всичко може, даже може да си добавите други ефекти, нали, от всичко тук. Но според мен така се получава доста добре. Така. Ето виждате. Сега, нека видим какво се получи. Сега съм го пуснал на търт. Както виждате. Добре, нека не губим време. Директно сега ще покажа какво се е получило. Добре, не се притесняйте за долак. Добре, тук се получи нещо странно. Ще го изчакам да си зареди. Така. Не до края, да. Така. Да вижте какво се получи. Ето така. Според мен стана доста добре, доста ефектно. И значи сега, как да го ренднете? Цъкате на Composition и цъкате на Under-Render Queen. Или там както се изговаря. И ето тук цъкате на Audio Output, ако го искате, нали. Ако тук сте сложили някакво аудио и то там ви си показва колко, нали, херцовете и т.н. битовете, дали стерео или моно. И така. Благодаря, че гледахте, дано ви е било интересно, дано съм помогнал и чао!